Помогни на Любка, като й кажеш кой е сезонът при нея. Кой сезон? Зима. Добре. Браво! Позна! Защото вали сняг, нали? А сега отговори на Любка дали е студено или е топло. Натисни на снежния човек и после върху пиленцето. Те ще ти подскажат. Понеже това го правя вече с цел не само да си играе на таблети и телефони, ами да може да си играе в час. И тук е пълната версия, в която играта сама се управлява, обаче има една версия, която се нарича активен учител и в нея част от гласчетата ще липсват, за да може учителя да вземе по-така важна роля, защото е важно не просто децата да играят в час, въпреки че играта в час се състои в те да излизат да се редуват, да излизат и да натискат върху екрана. Сега ако вие бяхте тук под 10 години, аз ще да ви викам един по един и да казвам, хайде сега натисни върху Любка, хайде сега натисни върху снежния човек, но няма да ви карам. Времето е прекрасно! Да, искате ли да въпреки че децата много се връзват, че могат да, като натискат, нали, екрана наистина реагира, въпреки че го правят от разстояние, скачат, натискат във въздуха и си мислят, че той реагира. Тоест може да си играе чрез проектор, нали, не е нужно да има тъчскрин, така, въпреки че това е най-добрият вариант. Сега ще натисна върху пиленцето. Времето днес е ужасно студено. Не разбирам. Прекрасно ли е? Сега тук малко ще превърта, нали, защото те много време си говорят. Времето е си. Студено е. Тук си говорим за някакви философски неща, които са сложни. Защото иначе трябва само играта да ви показвам и няма да имам време да си говорим как съм я направила.